Госпожо, как се казвате ви? Силвия Мирославова Маринова съм. Откъде сте? Стрежирова съм аз. Идвали сте при мен на преглед? Идвала съм, да, 94-та година също съм идвала и аз. Така? Бях болна от белодробно, бях от болницата тук. Да. Обаче аз не повярвах, че съм болна от тази болест. Беше ми на майтап и бягах от болницата. Така. И майка решава, има води тук при вас, че чула, че ти помагали. Дойдох тук, наистина, дадох ти ми билки, дадох ти ми един сироп сутрин и вечер да го пия в едно голямо жаре. Е, доволна бях, останах доволна, помогнах ти. Оправи се, Белен. Оправи се. Не сте имали проблем? Не. Много ви благодаря, госпожо. Моля.